Така е, много емоции, много радост, приятно време с приятели, партита, рождени дни, купони. Насладете се на приятно време с приятна компания. Излизайте и се забавлявайте. За някои се вижда, че нещо, което ви напряга, нещо, което ви ангажира и ви тежи, ще го споделите с близък човек. Развива се такъв сценарий при някои. Взимайте това, което резонира за вас. Скъсали сте с приятел, скарали сте се с партньора си, скарали сте се с детето, с близък човек, който ви е наранил, чули сте за някаква лъжа, за нещо, за някаква изневяра и така нататък. И сега е момента да поплачете, да се оплачете, да споделите с близък човек. Така ще си изгледате мъката и ще ви олекне. Ако е любовна, ако е някакво разочарование в работен план относно колеги, конкуренция, при други може да е здравословен проблем, при трети, както казахме, деца, скарване ядове с деца и така неразбирателство общо взето с близки хора. А в работен план просто имате и доста конкуренция. Ако се борите за едно работно място, то има доста желаещи за него. Край на нещо. Време е да се сложи край на нещо, на някаква връзка, на някаква работа, на някакви отношения между приятели, познати, близки. Затваряне на една врата и продължаване напред. Освобождаване от миналото. Време е за промени и откриване на нови хоризонти. Някои от вас са доста зависими от физическо привличане към определен партньор. И това ги държи в миналото и в една позиция, в която са вечно в ролята на жертва. Излезте от това минало, оттърсете се от зависимостите и продължете напред, защото нещо хубаво и нещо истинско ви очаква. Само е време да затворите вратата зад себе си и да намерите нова, хубава перспектива, която е пред вас. Хоризонтите са пред вас.